сега сме тук в работилницата на дядо. Та, кой направи тази мизерия, се питате сега? Или си казвате, малеко е мръсно. Та, аз съм виновен наистина за цялата мръсотия. Защото това един път ми трябваше да режа хляб, а потом ми трябваше да режа една голяма фуния, вика, ама така фуния, викам, че направо не знам какво. Тук боя, която е смачка, не знам, аз не съм я пипал. Тази дупка, между другото, се изкопа сарка и ние наистина си помислихме, че там ще ражда. Зато и че стоеше бързана. Абе хора, какво ще кажа, че извадим на малкото си някакви играчки. Майко, тая пажина бахма. Не знам кой пак е измислил тая пажина, ама бахма. И бам, не вижте каква представа въпрос, бе, бах ти Спайдърмена, бе. Чайте. Тъй, аз да ви псувам, много тъй. Те че просто извадим някакви играчки на кучетата. Окей, ще избера някакви подходящи малки играчки и се чуваме до после. Let's check it out, да видим този попит, който намерих. Дали ще върши някаква работа. Да знам, женска, ма... Да, значи попит. Вижте, тя сега ще го заръфа. Или не. Хайде ма, еш. Някой обича да ръфа някои работи. Ето вижте го на самото, много интересно. Абе не бе малчо, той си намуняк. Той буквално малчото си мисли, че е такова. Той буквално си мисли, че такова, че това е за мляко. Обижда, не смисъл, ако че където си е, нали смисъл, не е нормално. В принцип не вярно, защото, нали сега, че са малки вещи, не са баш големи като тая маймунка или тая. Защото тя наистина е по-голяма от тая Сарата. Дарата е по-голяма от Сара. Пак че са сестрички, то пак е удовлетворително. Та... Се учим сега още.